И здравейте хора, сега тук са ми колездача среда сега. И аз колелото. Тук сме, той е оператор. Сега ще ми дръжа колелото. И ще правим опасни тестове с колело. Дръж от двете страни, Арсене. Ще правим опасни тестове с колело, но като хората. Ще направим... Ще направя един giveaway. Моля те, не пипай нищо тук. Няма да Които пипам, са бе. ръчката. Няма да Сега пипам. тук нещо. Мани? Колездача мириш на масло. Не знам откъде. Чакай. Баш малко си мради кръка. Чука малко кървиеригата. Чука, като се движа. Чувате ли? Трака. Оф, дръжай здраво! Маля, ти ще го събориш, че е така дръж. Добре, да опитвам с моята кола. Ти, аре, тук дали от обтегача. Бе, какви кучета сега? Аре, обтегача тук. Ами, ще да дам пак назад педала. Обе, махни се как. Нищо. Са. Давай, върти! Тръгва да местям. Ето нов обтегач. Му взех. Почнал да чука. Дали масло гори? Чекал по-скоро. Ами, тук. Самим добре всичко. Дали от гумата. Моите приятели са тук. Наби спирачки, двете спирачки. Наби. Ти без задна. Без задна спирачка. Сине ще ми падне веригата накрая. Стика. Наби ли предна? Наби предна. Наби предна спирачка. Ето, чакай. Малко си дай напред. Тей. Дай предна. Предна спирачка. Здрасти. Здрасти. Да видим гумата. Значи от тук трака гумата. Сега. Гумата трака. Ай, ще почвам с тестовете. Я покажи кученцата. Оператор, снимай. Снимай. Хора, вижте кученцата. Чакай, че. Добре, не видяха ги вече. Добре, почваме. Да видим какво представи. Ако искате още видеа, абонирайте се за Ивелин Лилов и Асен 67. Защото още работя на канала. Естествено е. Ай сега. Ще върнем се